В целия проект ще има една линия, която ще държи всичко. И тази е много интересна линия, която предполагам, че е пикантна такава линия. И тази линия, да кажем, ми създава на мен дисциплина. И разбира се, това е много рязко влизайки в обяснението какво е Future of Forgettable, това е линията на колекционирането. Защото всичко, въпреки всичко така изкуство, има една линия на реализация на изкуството. За мен реализирането на изкуството е свързано с очите на третия човек. Говорим художник, след това имаме галерист или куратор, или както искате го наричайте, спътник, какъвто и да е този човек, за мен е едно и също нещо. И третия човек е човека, който разпознава. Дали ще е музея, дали ще е индивидуален частен колекционер, който и да е, това е третия човек, който създава този триъгълник, в който творбата се реализира. Творбата се реализира като минало, настояще и бъдеще. За мен точно това олицетворява отговорността за един, така да кажем, шедьовър. Кой ще го създаде, кой ще го се ангажира с него да го представи и да го позиционира и кой ще му даде бъдеще. Защото за мен колекционирането не е просто заключване, то е бъдеще. И точно тази линия и тази строгост на програмата ще има значение. Че повечето и всички творби ще бъдат обвързани с някакъв жест на разпознаване от другата страна. И с някакъв жест на свързване на третия човек. Първите етапи, разбира се, ще бъдат, когато говорим за миналото, ще е много по-лесно да намерим колекции, които вече са приютили тези творби. В последствие, когато говорим за общностите, частично някои творби ще бъдат разменяни и други творби ще бъдат, ще се види, нали, кои творби са разменяни, кои са притежавани, ще има и по-нови творби. Във времето, лека по лека, ще говорим също, ще минем през различни проблеми на колекционирането, когато говорим за интернет изкуството. Но като цяло, това, което и, нали, накрая вече, съвсем хипотетично това, което ми е в главата, което няма да ви кажа какво е и което ще се случи накрая, ще даде една нова логика на организиране въобще на артистичния процес.